trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Здравейте ви, боксери! А няма казвам здравейте ви, боксери! Аз съм Верно 961, както вероятно знаете. И това е целянето на моят тъп мап. Точно така. И сега това ще го разделя на 16 епизода, сигурно. Е, не, ваш толкова, ще го разделим на яко епизоди. Сега ще, какво ще правим? Ще ходим до ония големия дън, ще го се. Поне за сега. Поне за сега се ще го е! Имам всичко, не имаме убият, тега са жалки. Вчера обаче много се скифи в Майнкрафт, играхме към 2 часа. В много време не бехме играли толкова сериозно Майнкрафт, мултиплеер. С Хими, Спарко, Фаерсворд, малко Шпацията, малко Имортал. И много брутално беше. Честно казвам. И какво са, тук Хими каже, че нищо не се е спълнал, така, добре. Добре, значи, принципно през деня не се взимат дънжените, не трябва. Това трябва да слуша в правилата. Но да речем, че не сте видяли това. Виждате колко диаманти вече имам. Взимам сега то чест, имаме кукита оформени в формичката на сеща се какво. Добре. Между другото, да, както казах, играхме много сериозно вчера Minecraft. Уникално беше, значи, не знам какъв speed, какъв seed беше написал Sparkle. Доколкото знам го е generatвал самия World в Alpha. Така че, почти всичко беше такова. Острови, и под острови имам пред колко е това дънженче тук, още 3 такива острови и имаше само едно дърво на островите и потърхме в мизерия просто. И какво да кажа, беше просто уникално жалко, защото, както казах, потърхме в мизерия, да. И после измислихме нещо интересно с Хими, т.е. не измислихме, а той се загуби, аз тръгнах да му помагам. Обаче после и аз се загубих с него и тръгнахме да търсим някакъв голям остров и намерихме накрая един много голям остров беше. И след това 15 минути оцеляване и даже повече. И беше много екстремно с кеф. Да. И накрая между другото направихме 2000 купчета мост, е така смисъл както в момента правя такова. Само че е така право беше. Напред е само сочеше мост. Беше уникално, уникално беше просто. Много време го прихме мост и много време събирахме материал за него. Това си е доста, това е. Поне 5-6 минути се пътува от един остров до другия. 2000, значи, представете си, ето късака цъкът F3. Това зета ви е на... дотирам на колко? Дотирам на... 0Z, ето го 0Z сме. И представете си, че на това 0Z почте да правите един мост с 2000 купчета е на там. Е, готови сте. Това е нашия остров. Нашия такова. Заебет. Окей. То остров не го ли бях стигнал? Окей, ще използвам Stone Slab. Ако се чуете откъде съм взял Stone Slab, точно там. И направено с Stone Slab, защото е по-газарско, така, по-фешенско. О май гад!